Здравейте с първото unboxing видео на Today's Metal. Днес като за начало ще ви покажем един боксет на Heaven Shall Burn към новия им албум Veto от тази година. Бих ви казал веднага на каква цена и къде може да си го намерите, но вече не съм сигурен как може да стане това, защото аз лично не го намирам да се продава на много места, включително и онлайн, да не говорим пък за България, но може да попитате своя любим ритейлър, ако имате такъв, дали може да ви го намери на подходяща цена. Но нека да видим какво има в този бокс сет. Естествено, най-важното в него самия албум Veto под формата на Digibook със стандартна ширина, за разлика от повечето Digibook издания. Extended Artwork, 40 страници цели и снимки, бонус DVD, бонус тракове и каквото още ви душа иска за Heaven Shall Burn. Второто нещо е този бонус диск с миксовете Blizzard Over England, алтернативни миксове на парчетата в албума. Готината придобивка от този боксет, която ползвам вече всеки ден. Колан Heaven Shall Burn. Feuer und Flamme für diese alte Welt. Огън и пламъци за този стар свят, ако не ме лъже никаквия ми немски. Страхотен колан, здрав, за разлика от повечето ми до сега. Абсолютно съм доволен от тази придобивка. Това нещо, карабинерче Impericon. Вече се разбира и откъде съм си го купил. Heaven Shall Burn. Свирка Veto. Не си личи много, но пише Veto на нея. Идеална, ако ходите на протести, да речем. Изключително силна, просто проглушава квартала. Това е... Не знам как са направили нещо толкова малко и пластмасово да е толкова силно, но е изключително силна. Няма да ви показвам, за да не ви спукам тъпънчетата. След това плакат с автографи, който хайде сега да не ви го разгръщам. Виждате автографите от групата от Heaven Shall Burn. Някакви си неща за CM Distro реклами. И бонусът за мен, който не беше описан в цялото нещо. В описанието го нямаше. Нещо за китка. Хавлие на китник, или не знам как се казва на български, извинете тъпото ми невежество. Heaven Shall Burn. Доста готино. Не очаквах да го има. Знам, че го имаше в боксета на Invictus, който също имам, но вече е стари, няма да ви го покажа. Но нямам против да имам и втори такъв. О, и разбира се, пас. За който си пожелая концерт на Heaven Shall Burn. Стига да минат през нас, което май скоро няма да стане. Ето виждате, Meet and Greet на някакъв си тур, който няма да мине през нас. И така, мисля, че с това се изчерпва този бокс сет. Ако имате някакви въпроси или ако просто искате нещо да ни кажете, къде ни пари за това, пичове или друга дума, питайте в коментарите в Facebook, в YouTube, сабскрайбвайте се ако искате, коментирайте, харесвайте и други такива неща, споделяйте, няма да ви се разсърдим. И с това мисля да приключим, а следващия път ще ви покажем още по-готини бокс сет неща.